Ще ми хванеш ли тук? Чакайте, имаш ли нещо? Аз сме в работна установка. Да, чакай по слушалка. Така, на Елица, на Елица се присъжда първо място за участие с рисунка в конкурса Аз и интернет. Браво! Тази рисунка за нас ли я подаряваш? Благодаря ти. Заповядай, тук сме приготвили някои практични неща, които се надявам и ще ти харесат и ще ти влезат в употреба. Още веднъж благодарим на цялата комисия, на всички наши служители за това, което си направила. Благодаря. Елица, ти в кой клас си? На кое училище? 51 СО Елизавета Багрянова. Браво, да поздравиш и учителките, че не е такава хубава ученичка. Ами аз мисля, че трябва да им покаже наградата. Слушат ли учител? Те ни очакват с нетърпение да се върнем и то училището от среща. 51-во. 51-во. От среща. Да. Хиподрома. Я кажи, госпожа Софрониева преподава ли ти? Тя на големи. Или на големите? Не. Тя от малкия курс. Добре. Че има тук топла връзка с това господин. Ама ако му преподаваше, ще има съмнение за корупционни си. Добре, Лица, много ти благодаря още веднъж. Слушам.